Здравейте хора, вие сте с Nasco's Adventures. Аз съм Наско и сега ще ви покажа, наловил съм малко оклей и ще ви покажа как се корми рибката. Така, първоначално и режете главата ето по този начин. Отделяте я настрани, защото не ви трябва. После ето от дупето почвате да я режете. Стигате до тук. Вече рибката е отворена. Ето. Бръкате с палец колкото се може по-назад. И правите това. После рибката се измива. И имате перфектен оклей за пържене. Това хора ще ви покажа как да си направите сместа за пърженето на оклей. Значи взимате брашно, няма значение какво. Също така преценяте колко да сложите според зависимост броят на рибата, която сте наловили. Аз малко прекалих, затова ще изкарам. Следващото нещо за оклея е много вкусно червен пипер. Сега само да го трябва да го отворя. Сипваме. Целия ще го сипа, защото не е останало много. Така. Сега няма значение с ръце. Просто разбърквате сместа. Така вече стана леко розовее, както може да видите. И кафенее. Така. Сега взимате сол и слагате просто така на око. Сместа за пърженето е готова. Сега нека преминем към пърженето. Следващата стъпка е да сложите олио в тигана, като се слага пак на око. За пържене, според броя на рибите, естествено. Мисля, че толкова е достатъчно. Толкова, че да покрие самия тиган. Някои колеги слагат повече, други по-малко. Аз лично предпочитам малко по-малко. Така, нека преминем към самото пържене. Следващата стъпка е да вземете, след като загрее олиото, взимате рибката. Хубаво трябва да се подсуши с домакинска хартия. След това взимате сместа. Овалвате хубаво рибката, като може да сложите смес и вътре. Ето я. И сега я пускате да се държи. Ето, започва. Перфектно. Така сега продължаваме. Както виждате, за сега се получава много добре. И накрая ще ви пуснем крайния резултат, как се е получило. За сега, чао! Оклеят вече е готов. Получи се уникално. Ако наловите оклей, ако имате късмета наловите толкова оклей, ви съветвам да направите тази рецепта. Уникално, вкусно. Това беше от мен. Надявам се ви било полезно. И от мен, чао!